Така. Отпускаме заключващата система. И се насочваме към зоната с шлюза. Нека да видим за метални. Да, имаме метални обекти. Взимаме всичко, което сме оставили. Екипираме лузицата. И нека да видим какво ще стане, като пуснем този шлюз. Успяхме да убием изскочилите зомбита и вземе този пожарогасител. Ето е сградата с гилотината, за която се говореше в един от документите. Тук имаме един ключ, който не може да вземем. Може би трябваше да оставим нещо. Добре, ще трябва да използваме това растение. Взимаме ключа, нека да видим какво е това. Трябва да поставим нещо тук. А следващото нещо, което трябва да направим, е да идем и да вземем този метал в куфърчето. Като загасим пожарът. Около него. С този пожарогасител, който намерихме, също така ето този катинар, може да го отключим с ключът, който намерихме по този начин. След като го дискаркнем, вече имаме пряк път. Не е необходимо всеки път да обикаляме този бункер. Много близко сме до куфърчето.
Ето го и него, използваме този пожарогасител, за да изгасим пожара. И взимаме това куфарче. След като го разгледаме малко по-обстойно, ще видим, че има бутони. Като го натиснем, намираме именно този метал, тази сплав TG-01 и този документ, който пише, че той, тази сплав, не може да бъде засечена от детектор за метали, което именно ви насочва към следващото нещо, което трябва да направим. Трябва да вземем този железният орел и да го поставим на тази врата, която видяхме само преди секунда. Но тъй като нямаме как, няма как да изкараме желязо, през вратата, в която се намира то, ще трябва да копираме метала от този кълъп, от тази сплав, да направим дубликат, който няма да бъде засечен. Отново всичко метално поставяме, без плочата, която не може да бъде засечена. Тук взимаме орела, който намерихме. Какво трябваше да поставим тук? Точно така, тук поставяме плаката. Или първо трябва да отворим машината, разбира се. Пускане на подобреният триизмерен скенер. Моля ви, поставете материал, който искате да сканирате в машината. Обратното. Поставяме медальона, за да се сканира. Машината го сканира до най-малкия детайл. Поставяме на този лазерен струк сплавта. Завършено е дублирането и вече с емблемата от специална сплав можем да продължим към вратата, тъй като може да го изкараме. Насочваме се към вратата, която трябва да отворим.
би трябвало. Да успеем да излезнем от този затвор. Определено трябва да минем от тук, ми се струва, тъй като виждате, че този мост не мога да продължа от тук. Е. Този джип препречва моста. Затова ще минем от тук. Виждате, има и ров около затвора. Нека вземем двете билки. Логично трябва да изблъскаме този куп, за да може да продължим отгоре. Или може би не е чак толкова логично. Да, така вече би трябвало да свърши работа. Качваме се под тези стълби. Виждате този елемент, дето им пада. Падат шапките, доста е интересен. Мисля, че не може да се прицели в тези барели. Или аз не съм нагасил копчето. Затвора най-плътно не мога да отворя. Тази малката може би. От тук вече може да минем. Добре, нека да видим. Това ми прилича на асансьор. Изглежда е спрял на долният етаж. Не мога да го използвам. Добре. Няма активност върху този шлюз. Имаме някакво имение тук. Нямаме активност на прозореца. Какво е това? Това са стрели за арбалет. Взимаме ги, разбира се. Все още не сме го намерили това оръжие, но... Заключено от другата страна. Добре, нека да видим в тази къща какво е. Това е мене. Нека да видим дали е и мене всъщност.
ясно.